само с въпросите, които ви интересуват, скъпи приятели. Писата Норинг в Австрия. Много интересни теми повдига Станислав Стойков, който задава няколко въпроса, свързани с представянето на Ферари. Защо те не могат да извлекат достатъчно добра информация от тестовете? Веднага след като правят промени по автомобила, те не заработват по най-добрия възможен начин. Примерно, откриха начин да накарат колата да работи добре след тестовете на гумите Пирели в Барселона, при положение, че след самото състезание не можаха да накарат автомобила да работи добре. Той е потърсил някакви анализи, гледал различни видеа за това как хората смятат, че може би най-големите проблеми на Ферари са свързани с работата на окачването, и търси някакво допълнително мнение по въпроса. Ферари наистина изпитва трудности с това да накарат автомобила да работи по начина, по който те очакват това да се случва, по начина, по който той работи в аеродинамичния тунел или в симулациите. Причините за това да имат не съвсем еднакво добро представяне в квалификацията и в състезанията, наистина в някаква степен може да бъде свързана с работата в окачването. В окачването говори се много за това, че те трябва да променят окачването. Сега в Австрия очакваме да видим още един нов под как ще проработи и какъв изобщо ще бъде резултата. Аз четох и други интересни коментари, направихме ги и за списанието, последния брой, за това по какъв начин може би Ферари не работи достатъчно добре аеродинамично с пода на автомобила. Там, където в момента се генерира най-голямата притискаща сила, връзката с предните колела, с турбулентния поток, тогава, когато предните колела се извият, се губи. Това е един проблем, който имаше при Макларън преди 2-3 сезона и който според анализите в момента мъчи Ферари най-много. Всъщност не толкова самото качване. Това е което аз имам като информация, която съм споделил на страниците и на списанието. Ферари търси не случайно толкова много варианти на крила, на подове, на всевъзможни аеродинамични компоненти, които да намалят малко тази разлика в движението на колата тогава, когато предните гуми са изправени, тогава, когато са под известен гум. Не казвам, че това е 100% гаранция, че именно това са проблемите на Ферари, но в някаква степен всичко това, което те правят като промени, е свързано с намиране на по-добър аеродинамичен баланс, по-добра аеродинамична ефективност, по-добро използване на гумите. Много обнадеждаващо беше състезанието в Канада, защото в Канада те имаха едно минимално износване на гумите спрямо това, което ги мъчеше в началото на сезона, и много конкурентно темпо в състезателни условия. Сега, как колата ще бъде настроена оптимално и в състезанието, и в квалификацията, в спринтовото състезание, всичко това са въпроси, на които те трябва да намерят много бързо отговори. Сега концепцията, знаете, че генерално се промени. Въздушните потоци се оформят от новите кутии по един по-различен начин, отколкото това се случваше преди да бъде изменена конструкцията. Преди потока се насочваше към бимуинга, малкото крило над скоростната кутия. Сега към пода, за да изтеглят по-добре въздуха от дифузиора. Тоест пак да потърсят по-добро притискане и баланс и така поведение на колата. Пак казвам, всичко това е свързано и с окачването. Най-големите проблеми и най-големите бонуси във Формула 1 пристигат от аеродинамиката, и там Ферари трябва още и още да работи. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.